Какво е Startup City? Startup City е проект, който разработвам в последните 2 години и половина. Това е 6 дни предприемаческо предизвикателство за млади хора, които се събират на едно място като споделен офис. В спортна зала построихме 10 офиса, 6 места всеки. В зала 20, която е 560 квадрата, е много висока и просторна и така човек има всички условия да се развихри фантазията. И всъщност това, което се случи е, че първия ден успяхме да излезем със собствени концепции, доста интересни. Правим реалити всъщност, да снимаме всичко, качваме директно в YouTube без никаква обработка. Съвсем скоро ще чуете и всички идеи. Идеята е реално да стартираме всички тези проекти. Един от тях ще се бори за 1000 лева награда, но това не е най-същественото, а всъщност факта, че те реално ще ги стартират, тъй като подготвяме всички условия за тях от техническа гледна точка, информационна. Разработихме една платформа за управление на проекти, ресурси и задачи, която всъщност това е част от стратегията за интегрирането в обществото. И уверявам ви, проектите са много интересни. Аз съм останах учуден колко хората и участниците генерираха такива невероятни идеи, то е така, без въобще да се притесняват. Страхотно на усещането. Цялото събитие е изградено на един принцип на обратна връзка, т.е. всяка идея получава мнението на всички участници. По този начин се обогатява супер много и това само по себе си е много ценно, защото рядко се получава да имаш възможност да говориш за идеята си и други хора да мислят дълго време върху нея в рамките на 6 дни. Така че наистина събитието е много интересно и за следващото събитие вярвам, че ще изпитнем с много вече резултати от тези първи участници и ще се мотивираме следващите да започнем също да се присъединят. Какви са темите? Темите са образование, тъй като лично аз като човек, който е завършил българско образование, имам своите забележки към начина, по който ме мотивира да бъда активен, да дам най-доброто от себе си. Ако трябва да съм искрен, само един преподавател от всичките успя да го постигне. По принцип това е много важно според мен и затова и създадахме тази категория, да може хората да се опитат да променят образованието. Се оказа, че учениците всъщност имат много интересни гледни точки и решенията, които предлагат, са наистина много практични. Направо нямам търпение да видя резултата от това, което се случи. Другия ресор е интернет. Интернет като поле за изява на предприемчиви хора е огромен ресурс и най-хубавото това, което ми харесва на мен е, че не е нужно да походиш в Америка или в Англия или в Франция, за да работиш там на техен терен. Ти можеш да обслужваш техните клиенти на техния стандарт, а да живееш на нашия стандарт и да нашата красива държава и най-важното е качествена храна и вода. Нещо, което там среща рядко. И третия ресор е възобновяеми източници на енергия. Основно как да подобрим икономиката и как да спестим на хората големия разход, който те имат за ток всеки месец. Защото ако успеем дори малко да намалим в примерно 10 или 20% този разход, ние наистина ще имаме много голям ефект от нормалния живот на всички българи. Всъщност това е целта. В момента единственият проект, който се появи в тази насока, е моя разработка, тъй като повечето участници също са ученици и малко от тях са технически грамотни от гледна точка на възобновяеми източници. Но за сметка това ще ви споделя по секрет, че сме почти готови с разработка на система за използване на правомощта за отопление. Наистина вярвам, че ще намали сериозно разходите за отопление на къщите. И това е Startup City, разработка Център за изследователи и предприемачи в партньорство с Национален младежки форум, Варненски младежки фестивал, община Варна и всички предприемчиви хора, които съм срещнал до сега в пътя си. Заповядайте, събитието все още е отворено, може да дойдете, получавате. Най-важното е, че получавате продукция в стойност над 500 лева, само с участието си. Имаме спонсор, Кеф ще рекламираме една от най-яките български компании Супер Хостинг, които дълго време следи развитието им и те наистина подкрепят общността и я развиват. С това благодаря ви, че ни подкрепихте. С удоволствие ще помагаме с всичко, което може за развитието ви, да промотираме дейността ви, защото наистина сте яки. За всичко останало обаче ще спра до тук.
защото все пак е важно да се запознаем и да знаем, че съществуваме. Определено ние вече излизаме от сянката на съществуването си, на подготовката си и започваме да реализираме нещата, които искаме. Какво ще се случи на 6-ти? На 6-ти? Добре, на 4-ти презентират пред съдии инвеститори. Една идея ще спечели 1000 лева, но на 6-ти официално ще ги наградим. И те ще презентират след приключването на Национална младежка среща предприемачество, която е организирана от Национален младежки форум и ще се събере във Варна за 5-та поредна година. Лидери, млади лидери на неправителствени организации, бизнеси и най-важното и хора от правителството, посланици на високи длъжности. На 6-ти ще им презентираме и официално ще наградим победителите. Всички участници ще презентират идеите си в рамките на 30 секунди до 3 минути и след това ще могат да запознаят аудиторията с това, което те правят.